Здравейте от магазин Герака! Представяме ви поредният артикул от продукта от Нигама. Това е стоящ сместел за мивка в баня. Това е каскаден тип смесител, тъй като аераторът е от отворен тип и струята, която прави е свободно течаща, плътна, приятна на допир. Габарите на сместеля са сравнително компактни, но аераторът е с доста голям наклон, така че при пускане на водата струята да попада навътре в корито на мивката с цел максималното удобство при ползване. Дизайнът е съчетание между овали и плоски форми, така че смеслият лесно да може да бъде комбиниран с останалите артикули в банята. В основата си има плоча, която е добър завършващ елемент и още малко височина на изделието. Ръкохватката е метална, плоска, също удобна за ползване, а като цяло сместилят е произведен от плътен месенки, е масивен и здрав. Покритието е изцяло хромирано, а сместилната глава е керамична от висок клас. Към комплекта са добавени крепежните елементи и гъвкайте връзки, като не се налага закупуването на нищо допълнително за монтажа и ползването му.